Добре. Е важно да се върви по една и съща пътека. Важното е да се гледа в една посока. Гледайте право към Силвия Кацарова и Васил Найденов! Думите съди, сбирай моите писма, но не ги чети, идва вместо тя. Огън от любов ще запаля аз сама и да изгоря. Не ме страх. Огън от любов, дай щастливия пожар и в единствен миг, що ми спепели. Ще се прероди в нежност и в красота, докусни ме ти, думите съди. И без думи нека винаги в нас клетвения шепот нежно да звучи. Щастливия пожар.